И здравейте хора, аз съм TSM Mariano и днес продължаваме да с Minecraft оцеляването, но искам само да вметна какво се случи. И случи се това, че просто на мене ми изгоря един от цветовете. Аз по един от цветовете. Изгоря ми един от епизодите, който бях точно в този епизод, бях намерил втората мина и диаманти. Опа, това не е този свят. За което искам много да се извина, защото някои хора ще си помислят, че съм го читнал, обаче това по принцип няма как да се стане, защото нямам право на команди. Като нямам право на команди, няма смисъл и за какво да читвам аз. В момента открихме тук едно равинче, което днес съм решил да го експлорна като компенсация за миналия епизод, който не успях да кача. Просто не си много съжалявам. Сенки на обекти, искам да намалим максимално всичко. Частите всички намаления, така е големи на меню. Голямо, добре, 3D е изключено. Минималното, графика бърза. Ай ще оставим, мисля, че на красива или на бърза. Ай ще пробваме на красива, пак ако много лага ще оставим на бърза. Максимална видимост, ще намалим най-много кадри в секунда. Добре. Добре, сега само искам да какви ресурсни пакети други имам, освен това. Pure H. Това не знам какъв е то ресурсен пак. Секунди да зареди. И това изглежда май по-яко това. Ама много блокчета така. Всичко е блокчета. Добре. Ето като трябва да някак се почнем сега да пробиваме и да влезем в самия равин. То не, че ще има нещо, ме доста големи, че може да има нещо хубаво за материали, пък ще се опитам в този епизод да се върна към къщи. Къщата ми, която се намира на майната си Райна, но селото, което открих в по-предния епизод, но ще го кача преди това. И да, ще кача клипчето с селото, което намирам. И къщата ми е тука. Обаче той май се скълмове, което не ми харесва. О, и сега ще ви покажа, че също нямам прави на команди. Даме едно. И нямам право на тази команда. Един вид. Никакви команди нямам. Защото са изключени. Така си поставим леглото, което ще спиме. Какъв то скина? What the fuck? Нещо, някакъв бък се е получил. Mariah Norstoff 123ZZZ. Да почваме да търсим това уравинчето. Имаме меч, имаме кирка. Само че се чуди как ще следваме, викам да започнем от тук. Е така. Стрелички няма. Ах, този то даже си има и път. Добре, прасенца, овца и глупости и това мова. И без какъв цел пак ще копаме. Обаче така. Какви са тия места, бе? Това дърт ли е? Какво е? Така е... Се взем торчовете, това... Няма ми трябва явно. Така няма да има нищо от предполага. Да. Сама към отка. Да ударим едно което тук. О, айранче. Вече дигахме насам. Така да е малко. Такова. Да изкопаем айрана. О, надолу има още айранче. Супер, тъмно на мен айранчето. Винаги не ми идва в повече. Ама като цял вече ми втриснат самия айрон. Сега направо викам да слезна долу. А след това ще обирам по-горните руди, които са. Виждам колче. Колко долу също. Има ли място да събираме? Окей, то... О, няма два стака колко тук. Просто не знам защо не са качи пети епизод, който трябваше да е подред така пети епизод. Не знам защо просто не искаше да се качи просто заби на едно място и свърши се. Може би аз направих нещо, оле, ама не знам какво стана. Тъй, че няма нищо. Както казвам, отново извинявам се за което. Случват се, ама то на мен е такива прости само случат. Няма случи нещо обикновено. Някаква простотика.
О, айранче. Тук някой се е пребил, може би. А, не, аз бутнах прасето. Да, помня, че бях бутнал на прасето. Добре, айранче. Тамън, тамън. Си правим разни работи тук. Да, обаче тук нямаме кирка. Сега какво ще правим? Е въпрос. Тя, той да не ме бутне само. А те отидох надолу. О, когато падна тук. Кри... Аз какво казвам? Това какво се случва? А, е, мизерници. Къде си ме намира? А, така, изтрепете се един друг. Нямах това на една предвид. Но определено ще ми трябва кирка тук. Викам да осветим в първоначално, защото взема да почна да ни изнасилват някакви малки педерасчета тук. Така. Е, добре. Добре, цяло керавин, аз мисля, че е нещо супер мизерното, но пак има нещо. Доста айран виждам. Който ще го взема определено. Обаче кирката ми свърши. Тук нещо интересно надолу. А, това тук продължава надолу ли? Ох, още айран бат. И оли, ой, какво се случи тук? Голд. Супер. Обаче тук да не открием сега някоя друга и се оставя на мина. И пак айрон. Окей. Само, че тук трябва да си поставим workbench-а. Къде си е workbench? И да си направим една печка, да може да изпечеме малко. Обаче с... Ай, стига, бе. Мале, аз нямам нищо от мен. Сега трябва да правя дървена кирка. И така като съм приготвен, аз просто е така тръгна да копая. Просто не се сетих. Какво ще стане? Туп. Сега ще съберем малко за една кирка. Да може да съберем айрона. И без това имаме кол в нас доста. Само да не дойде някакви хубавци тук да ни бият. Да изпечем малко повече айрон. Така. Аз през това време викам да експлорна или да купая колоса с тази кирка. Аз ще купавам колоса с тази кирка. Аз сега ще искам се изпечат още два айрона и си правя една кирка и... Тамън. Ще почнем да обираме разни работи. О, супер, окей, ми това. Добре. Правихме си кирката. Почваме да обираме вече всичко като цяло. О, голда. А, там има още голд ли? Аз това голд там не го видя. Ой, как съм се разминал с рудите и просто е така. А да огледаме насам какво има. Ой, кисти е работа тук. Добре. Е, то тук свършва по цяло, окей. Okay. Направо, не знам. Пак грабал ли, дърт ли е? Тук цял този ресурсен пак не може да бреш пътва. Аре, тук пак гъмжи от кола, е така малко някой път съм нерва. Чакай. Зато има толкова много кол. Аз кол го имам, бе. Аз... Кол къде ще го събирам? Аз вече нямам място. Като цяло си малко спирам да събирам копа, какво ще да става аз, просто... Не, какво направя по въпрос. Погледнете за какво става въпрос. Колове, молове, глупости, мупости. А тук ще вземем той и аре. Кол имаме достатъчно. И в къщата имам доста кол. Обаче до къщата ми е много интересно как ще стигна толкова бързо. И пак айрон. Найс. Да, изобили от айрон, което е окей. Аз преди се кефих много като намера айрон. Айронът ми беше съедно, намирам диаманти, дами господа.
Аз мисля, че има някой диамант такъв този равин, ама той изглежда много, много такъв открит. Никаква лава, нищо няма. Аз нямам място. Червено се кое, това го взех от селото. Голда. Куда махнем, бе? Маля гледа какво става тук. Маля аз доста съм. Захарна тръстика. Е, това ще махнем. Така ще правя. Така, цак. Окей, да продължи това. Аз ще го гледам насам, мисля, че имаш някакъв айрон. Пак о, да, ето. Айронче. Добре. Там има още айрон, тук има още айрон, там има айрон. Там съм осветил. Нататък съм осветил. Ето тук не съм бил. Да, тук да гръмна този нещастник. Ей, това е какво не става. Това днес ще го взема, не? Това са някакви такива педераски блокчета. Аре бе. Супер. Мамо. И пак айрон там. То като цял с този текстур пак не мога да разбереш това гравел ли е камък ли е какво. Обаче не ми пука, защото е така, правим разнообразие, дефалта не ме кефи ме. Ох, чека, айранч. Само дано да помня къде е това. Си вземем нещата после. Аз мислих, че има нещо хубаво интересно в това, вина ме явам нещо интересно. Кофти. Викам това да го поставя като пети епизод, да може като за компенсация това е. Като калдърмени камъни, това си отива. Просто ми става супер тъпо, че не може да скача този епизод. Намерих диамант, все пак някои хора си казват, ти си ги читнал някак. И ми като съм ги читнал, вярвайте си на вас, брат, аз. Не мога да... Не мога да таковам да ви казвам какво съм правил. Аз казвам, че съм открил наистина диаманти, защото нямам право на команди все пак. Аз нямам право на команди. Вие си правете извод как съм намерил диаманти. Дали съм ги читнал, дали съм ги откраднал и нещо от този сорт. 12 диаманта открих между другото. Не, че се хваля, ама... Добре, аз викам, слезам надолу. Аз как дойдох до тука? Ще умра ли? Няма умра. Аз се кача долу. Добре. Тук цял вече тук няма никаква паста, мисля, че се спал някой изрод. Просто искам, ще им да вземем печки, мечки, глупости. Би трябвало да се изпеко там. А, аз си може да излезе. Това беше нам бъл. Не, се изпеко, още спи чест. Една тяща 19 айрон, мой френд. Няма фанк фанк. Какво е тази дупка, бе? Видих, че пропаднахме там. И как мраза водата. Ако път ми помага, друг път. Айди да излез от тук. Той отпича. Ама аз не си откривам лава тук. Да. Ама еднаква много кратка, тук няма да има нищо като цяло. Чай разкопаем около нея малко. Може да намерим нещо. Там мина много голема е. Аз какви пушки ми ще се забием така, пък да е какво става. А гледам. Оле, крипър. Добре, че се обърнах до провера. Кое ще гремиш ли те ми се правиш? Да, мерси, че ми се чупи торче нещастник. Малък нещастник. Пълен цигани, брата. Чупиш така торчо. Ти знаеш аз кой съм, бе? Наркоманче. Още айранче, окей. Какво става тук с този айран? Ах, пак ли лагва, бе? Стига, бе, човек. Да, вече какво на... Пума на празна не лагва, разбирате ли? На по-тежките игри не ми лагва толкова, на тази смешна игра ми лагва като се в гъс някакъв. Направо.
супер тъпо така. Как се гледа? Да не изпусна нещо. Еми, ще се напълна пак с айрони. Трябва да се връщам към къщата. Защото аз като цяло само айрон намирам. Аз сега имам 31 айрон, в мен 18, до печката мисля, че имах още 19 там някъде. Тук няма нещо. Аз тук дойдох. А, айронче. Е, добре. Оле, оле. А, нататък има още нещо. Да ходим ли надолу? Ай, ще. Що сме смели. Не ми кажа, че там пак има лава тук. Кола не ми трябва, кола повече. Кола има. А какво случва? Там моя бая лавата. Хайде бе, изкачи се моето момче. Ох, още една. Как си копам най-спокойно? Взема и изненада някой в града му от теб. А, омага. Окей. Без това трябваше да се върна. Аз не съм очаквал, че тук ще има нещо. Добре. Това 27, айде още 39. Колко имаме 51 в нас? Много бе. Айрон фул. Ма колонка вечер, да? Ще я кажа, торчовете ми свършват. Но тук като сега нищо няма второ, не повече. Освен не там айрон, не там айрон. Кой викам сега го взема? Чай да приспим, защото искам да е ден. Не ми се занимава. Mariah Noriscoff 123ZZZ. Let's go. Нани, нани. Дай да вземем. Господин Айрон. Да, между другото, аз треднах с вилджерите и те ми дадоха малко ресурса. Който е много по-рядък от диаманта. Да се открие говора. Е рядък. Добре, това нека пада до вас, пък ще го взема. Запоставя въпрос, само айрони глупости тук. И тук не можете. Ужас, късмет ли е, а? Добре. 7 айрон, там съм изпуснал 2. Аз направо тук ще изпеча айрон. Че ми свършиха от тия работи. Аз сега не мога видя къде беше другия айрон. Това ще изкопая малко. Камъде да имаме в нас. Тай го отгоре. Над не. И направо викам този епизод ми да не е толкова дълъг като другите. Тук е едно ли? Да, едно от другия. Да нападна, аз се чупа някой крак тук, че... То така... Да, кол. Не ми трябва кол повече. За кол ми е кол, аз съм фул бъкан с кол, погледнете. Аз само кол имам. Такова... Още по-зле от айрона. Кол винаги му я намерим, като цяло аз съм близо до и такива места. Аре ще изкопаем да станат още малко и... Тим да взема печката. И айрончето и отиваме към дома. Който малко бая ще попътуваме, обаче не ми дреме. Да, аз вече нямаме място като сега. Аз ходи с хвърля, това не ми трябва. Предпочитам кола пред дървената кирка. Някой тъмън ще се зарадва, ако мине от тук. Вземе кирка. Кълчи, мълчи. Айде. Се махаме от тук. А! Тя работи ми трябва принцип. Ей, аз пък нямам място. Червено цъкло. Тя работи ми трябва. Аз това мисля, че... А, не мога го превръщам. Мога го превърна в бял цвят.
стреличката. Чаме тук. Държи се. Гледай сега. Браз. Не кока. И въпреки, че и кока също ми трябва за бомби. Стрити кости. Те за това ви говоря, стритите кости. Обаче няма място. А, ледера. Пускам на ледера. С ледера. Не, използвам. Ами те сме тръгнали да събираме кол, поне още един стак да се съберем. Секунда само да не снима пак на криво, бе. Абе защо така снима това, бе? Айко, аз пак си говоря, пак си говоря. Кажете ми, не съм ли олигофрен? Просто нямам думи. Просто нямам думи за кое това, което става тук. Този път още по-зле се снимам, аз направо нямам думи. Е, затова трябва да поглеждам. Да, това ма видях, край. Или? Уф, то как ма стресна, брат, аз направо. Психиката ми е уникална просто. Нямах ли пънкин, къде да го пребия? Видях ли тази глупак? Тази като цялата трябва трапа ендермени за някакви перли, ама. Не ми се занимава сега с тия пиче. Аре, това още ли се прави? Вас няма място! Майко! Заказай ми я, когато! Рип. Аз ви казах, че прикалих с кола. А с айронче. Това още ли е там това педерас? Оф, той сега тук няма да се махне ли, бе? Пич, просто се махне тук, май. Добре, че поне са направени на тълт култета, както тъпите монстри. Обикновените монстри, това са малко по висше ниво. Але, пак лага като гъс. Право ужас. Не знаеш какво се случва от лага. Добре. А, няма го. А, няма го, аз го виждам до мене. Ей, виждам Iron Man. Както и да е. Добре, сега то... Мисля, че не трябва да е тук. Е, пич, погледнах това. Ааа, не, бе, то го погледнах! Чакай, бе! Чакай, бе, мой! Бе, колко сърца ми взима? Де, бе, кефа! Ааа, не, майко, аз без исках, аз нито гледах, бе, мой. Айко, боже, докъде стигнахме до този пич, скаше ме уби. Аз какво съм ти направил, е грозен? Те в газа. Уникално, уникално. Виждате какви са нещастници. Дори не съм го погледнал. Да, да погледнал, но той ма видя някак. Де, бе, магиасник, смачкам. Не, поне умря. Аз мислях, че някой убия, защото... Гледаш по колко кръв ми взема, аз... То бронята скоро ми свърши. Погледнете, само е там, ако... И не бутушки, ама аз бутушки имам. Трябва да намерим обсидиан, да може да си направим такова камада, портал камада. И да де, и enchanting table, защото аз имам 27 или 8 съм там. Може си enchant на някой меч, нещо. Добре, взяваме си ти. Ай! Сега ще, не ми кажа, че толкова ще го оставам тук. Няма го оставя толкова тук. Но няма с повече, няма с какво да изхвърля. Айрон лопатата ли да изхвърля? Това ли да изхвърля аз? Въпреки, че е много айрон, може си правя. Скоро сме атакуване, нападение, щети. Не знам, аз викам си взема айрона, пък не би си майката. Аз имам още 11 в мен, 5 голд. Хляба, колко ли ще ме нахрани? Ай, аз и без това сега се превръщам много хляб. Заради пшеницата. Добре, аз викам да се махаме от тук, стига толкова сме копали. Айрон... Фу. Там видях още... Айрон. Викам, аре ще го вземем и него и тръгвам вече. Като цяло, стига сме се занимавали с простоти. Да вземем това хубав айрон, тук сладък. А, така, а, така, а, така, така ми харесва. Чотко бях мисля, че го събирам на стакове, това ще е да... Какво се случва, бе?
Това е рано, откъде извира така? Просто въобще не съм го видял тук. What the... Уау, майко ми. Хоу, трябва ран минус. Викам да си взема кирката. А, тя изчезна, може би. А, си взех. Това е. Добре. Викам да си ходим, а. Аз викам това да правим вече. Кирката цяло мисля, че няма ни трябва. Ама, не съм много сигурен в това. Аре, бягай, бягай. Workbench там си остана. Гледай колко остана, още се изкачил, аз нямам никакви блокове. Дърво йок. Аре, слагай такова, какво чакаш. Е, ти се баш с мен днеска. Аз направо нямам да ме това случва. Трябва да купая по дървото, да минавам. Абе, човек, какво направи ти, бе? До каква степен стигнахме, че вече купаем по дървото? Така, равинчето ще го оставя така. Няма да го махам все още. Ще тръгнем към вкъщи. Да ви покажа, че имам някакви диаманти и не са читнати, може би. Но просто този епизод го изтрих. Главно петия епизод го изтрих и затова мисля, че не се качи. Това кога го напутка на гъзда, извинявам се. Такива думи в канал не употребяваме се пак. Да бъдем малко по-примерни. Ами на мен ми писна съхрана, бе, мамка му. А, така. А, аз имам дърта, мога да се изкачвам лесно. То не е, че ние сме много далече, ама 2600 метра ми е това, това е колко е? 2000 и нещо. 3? 3 ли? Ви? 3? Доста, доста. Нямай сега ще стигнем аз. Аз съм сигурен, че ще стигнем на бързо. Па селото ще ви го покажа в друг епизод. Като той... Или всъщност да ви покажа селото. Не знам защото. Колко има от селото до това? Его селото и къде сме на майна си райна, не мога да се видя даже къде съм. Коника. Аз къде съм? Аре бе, какво става да я тъпя мото? Да. Ще имаме да преминаваме в байоми, байоми. Спри да лагиш бе. Не, не знам за какво лагам, буквално. Погледай за какво става на въпрос. Това не може да поддържам в FPS. Майнкрафта ми лъгва, бате. Ужас. Уникален комп. Това не мога разбира от какво. Визио картата ли е... Не мога да си е толкова Rai 7 да ти лъгва на пута. Rai on Oriscoff 123ZZZ. Това е невъзможно просто. Ти лъгва на ето толкова Rai 7 Майнкрафта. Просто тъпата видеокарта. Или явно като загрее и този комп става на пълен шит, ама не... Върши работа, колко да снимаш един клип е така. Ай, само излагаци при мен, аз нямам думи. И то OBS как си променя резолюцията вътре. Тук е смачка на OBS си променя тъпта резолюция и прави каквото си иска вътре. Това ми трябва. Защото така се променя сам, аз нищо не променя. Аре, беше са... Добре, че не скочих по-високо. Малко се върна. Гледай го това. What the fuck, бе? Аре, дай другът и дин. За какво съм ги взел тогава? Дай с пътя така. Бием се с ендермени. Пак огладнях. Много бързо огладнях от тия диня. Те много грамат. Или се чудо са като пети епизод ли да го кача като... Или като седми, защото аз имам един снимък. Но някак да пропусна епизод, защото ще е много тъпо.
Хората ще си викат, е, това забравя да направи петия епизод, се объркал, той не може да брои. Да, ама петия епизод изгоря яко. Не знам къде изгоря. Просто не знам къде изгоря смачкан епизод. Но искам да намеря съдъл, защото до селцето, което бях, имаше коне. Пак огладнях, мали как се нерва така. Аз се храна, той огладня. Глед, уна, минус две бучета вече. Аз се преди секунди се нахрани, бе, пич. What the fuck? Не знаеш, че когато бягаш толкова бързо огладняваш, бе. Това възможно, бе? Аз мисля, че тия, които са болни от тая болест, дори не знам как се казва самата болест. Където са много слаби и като цяло нищо не се хранат. Аз сигурно човек ще бяга повече от това. Трябва любото, смешан. Това, че имаш ресурси и храни, означава, че постоянно трябва да я заносваш, мишкар. Как му говоря? Сега ще ме чуи. Сва. Стани. Сърби ръката тук. Ей, уникален, бате, уникален си. Ще да не попаднем пак някъде, че направо. Се чувствам супер добре. Пропадна като Любофрен. Тичай, тичай. Крави, за кой ми се крави, бе? Ето, пак огъня. Я коментирам просто. Аз сигурно до къщата ще ми взял всичките дини, бе. Пак огъня на... И пак бая прекосих ли от равинчето. Равинчето вече колко метра е? 1100. Не, сега така си обикалях души им да открия нещо, но някакъв равин се падна. В миналия епизод, когато открих селото. Поне го имам заснет селото, как съм го открил. Не съм летял и нещо то сорт. А, да, никой ми не повече няма влизам за този епизод, сега сме се бавили. То ми не много има, то ясно работата. Ето, ето го, бате. Какво тук паш се напръскам с айран, бате, и нищо не. Няма смисъл просто. Стига ми толкова айран. Аз кой ще правя с това айран? А, да, всъщност пълкина ще ми трябва, аз трябва... За кой го взех? Аз мисля, че... Мале, това добре, че го видях, бе. Това ще къде... Тия са постоятелни блокове. Оле, майко, тук ще има катерене. Ще ти ужам, кой отвам дам. Опа, добре, че не паднах на това. Ари, бе, на последното стъпало, ще се пречукам. Да, аз сега няма да имам. Е, изкачих се точно, точно ми излезна всичко. Това ще ме нахраня ли четирите бучета? Да, мъди ще ме нахраня, куруша ми. Не знам за какво толкова бързо падат, разбираш. За какво падат така ти работи. Аре бе, малко се тръгнеш да се залъзгаш и падаш, се пречукваш, бе, брат. Това е сърце много далеко, бе. Далеко, далечи. Поне намерих село. Диамантчета, село, като цяло хубаво се получи се. Аз мисля, че се получи някакъв траш, букукама. Гордо остава. Еее! Водата. Да, ти толкова... Много си тежък, много си хапва. Пак лаги на дозор. Бре, за какво така бе? Ако може ли да пиша в коментарите за какво лаги така бе? Аз лично не разбирам вече. Вярвате ми, на други игри не лага така. Мисля, може да има някакъв лаг на момент, за секунда. А то това цепи си, бе майката. Ебо, това е на 400 метра. Направо мен ми писна хубаво от къса. Ето, пак минават. И пак айран мисля, че видех. А, не, не, аз се махам тук. Стига толкова. И хората им писна да гледат как купая айран и кол. Просто няма смисъл. Ето пак. Гледай, за кво говорим? Погледайте тука, там. Ба, майк. Гледай, до селото само докато стигна. Гледайте колко имам да хода въобще. А не, 1700 метра аз.
бяха 3000 горе. Сме близко и до вкъщата. До вкъщата какво говоря? Какви сте просто, не мога свържа изречението. Аз съм българин ли съм, къв съм. Хайде бе, хайде бе, няма ли къде селото? И тук мисля, че... А не, няма пак. Ще кажа пак някой е минал. Избързах. Не. Няма как. Постоянно мини, няма как да откриеш. Прасиенца, бати, прасиенца. И аз това съм го стимал с... Мисля, че половин час съм стимал е така на една страна. Аз просто ще се видя накрая как съм получил самия клип. И... Защо така става, бе? Ебе, тъпи оги, зе, аз даже мога да тредна с някой вилджер, между другото. Сега ще го видим тук. Някой вилджер отвънка. Няма ли, бе? Тако се пича. Е, то пича с пшеницата. Морков емералът за 2 хляба, това вече малко си, малко прекаляваш. Охо, вие какво стоите така? Е, вие сте някакви замеделец, а ти си замеделец, къде ти беш, бе? Ай, махни се от него, какво се сбутах ти тук като някакви братя, бе? Ай, какво става, бе, брат ми? Какви са прости. Духовник. А, сега бе, духовник. Как не съм... Тя пак? А това също се добре, бе, аз не е толкова. А имаш един много добър скол. Касапин. Еми, нямам толкова, иначе. Ще ти дам. Рибар. Ето, кълчи за емиралчи. Аре, ще си дадем един стак за малко тия малчите. Добре, окей, спостига толкова. Благодарим ти, пич. Останахме с 5. Чакай нещо друго. Ами, окей сме като цяло. Тръгваме към селото. А, към къщи, към селото. Мале, аз колко епизода не съм се връщал в къщата. Повярвай ти, въобще не съм се връщал. Напоследък... Не, аз като цяло много се отдадох на... на експлорването. Да можеш да откриеш, защото исках много да намеря нещо. Някакво селце, като е това, примерно. Винаги, никога не от... Къде, винаги от полза нещо. Моят тренът с вилджер нещо да взема. Което е окей. Ако даваш някой вилджер емералът за седло, бих му дал едно. Един емералът за седлото все пак. Защото това си е... Някак мисля, че си направиш седло. Ай спри да лагиш, кучко. Ма е пак лагва. Да... Да... Защо? Защо ми го причиняваш? Защо? Защо само на мен? Погледни лагвата тук. Като в някой гъзба. Але, майко мила. Явно това като загрей просто. Айко, аз не мога да бива. Айко, какво се случва, бе? Явно това става само като става вечер. Защо? Файер лягай, че ми лагва на гъзве, брат ми. Вечерно време лагва супер много. Аре бе, ти ще ми кажеш кога ще спа. Аз мога, ако искам да легна и сега през деня. Кво? Аре, преди да си изгледали монстрия скапана игра. Уф, това е грозно слънце, но се рафостата. Аре, бега. Мариан Орисков 123ZZZ. Равинчета, мравинчета. Аз трябваше да си остана. Ай, замали му. Аре, през деня, що ли лагва? Аре, кажи ми. Какво се случва, бе? Той е през деня, ето пак. Да право какви забият така и заминавам на кино. Равинчето 2200 метра. Бягай. Тай си малко спортувай, че като гледам като си дебел, само я одежда. Един я с вода, взема се посарещо. Трябва пак да чакам да сереш. Трябва пич. Само сере той и яде. Пълнем бошне. Хиляда
150 метра, добре. Още малко. Щом прекусихме 2000, ще да прекусим още 1000. Прибавим. Сега път трябва да скачвам тук. Аз между другото раз се оглеждам да не падна пак в същата дупка, защото вече става ад. Ама ад ви казвам става. Направо тук всичко трябва да замине. Клавиатура, мишка, ще стане нещо. Ако тръгва да слагам торча, аз искам да хапна. Скелетоните са на 1000 метра. Моля, скоча тук горе. Моя как ти ще да тича. Това ми е вината. Еми, джемпим си, кой да правим хората. Джемпът и успяват. Пак ладно. Ай, трепи са, бе, мале какво. Ламите, не знам за кого се използват ламите в тази игра. Пребий се да ти ева майката. Лами. Бягайте от тук, бе. Какво искате? Пари ли искате от мен? Или да ме плюят? Сигурно искат да ме плюят. Защото намерих диаманти, а те не. Аре, че ми писна да е дешо, е нещастник. Това падка половината храна по пътявата. Спри лагажа, майка ти мръсна долу. Долу продническа. Значи ендермени, крипъри, скелети. Уникално, уникално просто. Трябва да се оборудваме с някаква диамантена броня и дай да ходим да се бием с тях. Защо е, човек? Не да се разбираш, но... Добре, защо? Какво се случва? Пак ли ресурсния пак, брат? Някаква промена, разбирате ли? Ай, ще има майката, тази ти тъпата игра, брат, така. Само тази игра, лаги. Чакаме. Да си изберем ресурсния пакет. Аре, бе, все едно ми ги регенерираш в момента, бе. Тева майката. Заби. О, обичам, когато ми забие. А, прайс. Зрително поле, нормално. Опа, опа, опа. Нормално, пак на нормално ще си го сложим. Добре. Видим настройки. Яркост, намаляме яркост. Големина на място, на менюто, извинявам се. Това е минимално, представете си. Кадър секунда. Е така, 50. Максимална видимост, 5. Облаци бързи, не знам. Ай ще ги оставим краси. Цял екран включен, добре. Невероятно визуализирани. Сенки на обекти. Ако се нали бъгне от всяка и пак. Пак ли трябва да чакаме? Айде че аз... Майко ми. Аз мисля, че се лаги пакетни, защото заради настройки. И аз намалих бая видимостта все пак. What the fuck? Защото не би трябва да лагва, разбирате ме. Няма как да лагва. Няма логика да лагва. Ето пак ми навед. Бегайте тук с тези ми пича. 270 метра. Не мога повярвам, аз почти съм се прибрал. Прибираме се от дълъг поход. Той един поход. Един епизод поход яде. Походът бил дълъг. Тичай, тичай. Добре, тичаш. Като аз да те проверя, защото мен ти не тичаш нещо. А как те пиват, а? Отказва да бяга от тях. Предпочита да го плюят. Глупак. Добре, че някакво месо в мен, че това направиш с тия дини, не мога да го изхрана. Имам още 50 метра. Аз като цял вече гордо се ориентирах къде съм. На близко съм. Аз мисля, че това не е от самата видимост, това си от
Видеокартата, тази видеокарта е bullshit. Нищо, че е NVIDIA и е GeForce. NVIDIA и GeForce. GeForce нещо си там. Но то няма разлика, бе. То товари си бълме. Явно като... Той като загрее нещо, проблемът с загряването. Това видеокарта не е лоша, бе, човек. Някак не е лоша. Той като загрее просто почва много да... Товари сигурно и... Го превръща в лак. Което е малко тъпо. Защото... Не би трябва да така. Компютър с Intel Core i7 и видеокарта NVIDIA GeForce бате и като загрея да лагва. Това нещо не ми се вписа в книгата. Ай сега иди ходи и скачвай това мани! Как мраз да изкачваме такива глупости. Като ме заби в планински район да тява майката и айде. Рипардо. И сега гледаш, оказало се, че не снимаме направо по дяволото. Американа, какво е така? Случвало се. Аз си говоря, снимам си, даже се случват някакви супер яките неща, някакви невъзможните неща, аз се оказвам, че не съм снимал клип. Къс тия работи там? Да, падни долу, се претрепи да тява цигани на смачка. Сега го шкайте си расист. Не съм расист, просто псувам на цигани. Не че ги мразвам, нали нещо. Не така просто. Проветрение на остатък, как се казва. Бягайте от тука, бе, ламки. А, XP. Оле, майко, аз ще си начават на това XP нещо. Майко, пак ли ще скачваме, бе, човек? Оле, разбирате ли, че... Няма как да скоча до там иначе. Е, сега съм първи. И пак това гладнея. Не, нерва се така, не си. Сега къде? Насам. Аре, спри да падаш, бе! Оф, мога, бе. Тома се бях скачил. Тъпата планина. Аре, аз не стигнах до вкъщата ни, бе, бе. Ага. Пак ли мина? Да, ето, тук сме, тук сме. Сега ще ви покажем за какво става въпрос. Ви покажа, че съм читнал диамантите. А, не съм го читнал. Спях да ви прецакам, нали? Падни се пречукай пак, нямаш проблем. Поне си до... То между другото, веро, няма спални тук. Ще ме спални там, къде съм спал последно. Даже ще ме... Не, няма спални и там. И ето, тук сме вкъщи. Здравейте, крайни мрави, това мога. Сега. Продължаваме с... Пече ми пинако, даже още имам тук в мене, смятай. Да си метнем този голд. Кое имам друго да печем тук? Оле, още 20 голд. А може да си изпеча динята? Не, може да си изпеча динята, да стане пече на дин. Червеното цъкло. Не, това са еде, явам са. Печен морков. Да, така. Сурово говеждо месо. А, свинско. Извинявам се, говеждо. Така е го бомбим. Сега викам всичко... Не, няма го правя всъщност всичко го бомбим, защото... Няма и такова. Ето вече... Ето 12 диаманта. Кол яко. Чай ги подредим малко, бъдем... Лизвести. Сака... Не диаманта, бе, не ми трябва диаманта, бе. Къде? Как голода си отива тука. Айрон ще си влиза в честа. Нека подредим и айрона малко. Да бъде яко, да бъде хубаво. Е така, цак, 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 цак. Диаманчетата е тук по средата. Тухлите е тук, давай.
Въпреки, че трябва да намерим още такива работи, тухли мухли глупости. Добре, горе долу ги наредихме. Аз викам да си остави тия неща тук. Така, ще ги оставим. Така, опа. Какво стана? Аз ги взеха, ма ги свърлих. Умна работа. Какво да ви кажа? Така, вие са... Тук би трябва всичко да е по-ръсно. Как тук нещо няма да е пораснало, бе? Добре, аз идвам от путка си, май набрат, това нещо не е пораснало, само единица пораснали. Е така. А така, давайте, давайте, плод. Не знам за кога ги чупа с меч. Кравите тук, аз па кравите, овците. Ало, дай ги заченем, бе, аз имам такова. Като може да направим още малко овце. Така, идвайте сега при мен всички ти. Първо ти, след това ти и ти. Станете така двойно. О, така, о, тези тук стана пренаселено, чак. Не са откъде тече. А тук по кравата е малко още. Ай, чай да ви осветим, бе, аз съм забрал да осветим на кравите. Ей, що ни казвате, бе, кравички? Ето се тя, мръдни сама. Гаже, тук ще ви дава една точка, така, да може да виждате какво ядете, че вземе с задавите. Шестно ще зачеляме само... Само две, е тя. Тя няма мога да ги зачеляме, иначе. Добре, още една малка овца ще я кажа. Добре, тук като цяло сме, окей. Нека се качим за финал горе. Да видим какво става. Просто може и да преспим горе. Като цяло вече ли гласи имам. Уникално. Сега да го ни гъри съм имал. Ури! Не буквално не си да застесна от тя. Майко, чакай, пичи. Олей! Ужас! Майко ми, ако просто ми стана, много кофти ми стана тук. Айко! Аз да видя горе, но какво стана, някакви зомбите тук по стряска. Тай му паща мамица, да е копелен. Копелен, стъпи. Как му предсакаха? Аз не очаквах, че така ще стане, бе, човек. И добре, как се спомнят? Сега тук ли ще ми караш? Ще ми караш. Ще ма караш да слагам торчето тук по средата на нищото. Заради тъпите зомбите. Ай би си майката. Просто не ми се занимава. Ари чай го направим малко си нутришно. А така през два блока. А, добре сме го направили. И сега ако тук ми се спълни пак някой монстър, направо не знам. Тук е една путка ме, а не тук е. Къде го слагаш това ли го тук? А, така, така, Mariah on Oriscoff 123ZZZ. Те ми зомбитата смачкани. Ма как ме чакаха тука? Баклуци. Ви такива баклуци ли сте? Малки мангалчета. Мамицата ви долна. Да, ето имам тиква, ама това е само една тиква. Аз не съм взимал никакви други семена. Аз като цяло гледам другия епизод да направим някакви още фермички, че това нещо много мизерно ми изглеждат. Не, че мизерно, много малки. Това е окей, това ми стига за мен, за дините. Дини гледа какво става, дини, аз пак се напълня с дини. А тук малко сме зле с това. С... как се казваш това? С уита. Добре хора, аз викам тук да приключвам. Надявам се да ви е харесало клипчето. И ще съм следващото на Minecraft Survival. И долу да се извиня, че предсаках всичко за петия епизод. Не, че съм го предсакал, ми стригвам и просто всичко се предсака и стана цвет. Така че надявам се да ви е харесало и ще съм следващото клипче на Minecraft. Чао, чао от мен!